Catzilla. И здравейте, печени чушки, аз съм Марстайм и сега правим един клип в сървъра. Чакай, как беше името на сървъра? Не знам. Забравих. Ама не, сериозно не. Да, да се върнем темата, значи, не знам, що малко ми лага тук от сървърчето, така. Аз игра тук, нали, с ника Минимеки, дето е. Еми, това видео по принцип е, нали, сега го правя за админа, за да ме направи ютубър тук. Майде ще кажем нещо подкаст за сървърчето. Значи от сървъра аз играя от днеска, а моят приятел Влади, тире Алкио. И така, играем заедно от вчера. Той играе от вчера, аз играя от днеска. И сървъра е много хубав, тук се развихме, вижте ни тук кофата за вода, тя е супер яка. Така, значи, ето тук дърва, ябълки. Мината е. Какво? Ела и покажи мината. Да. Така, навътре, ето вижте тук нашата хубава къща. О, тук фермачката ни починава да расте. Тук нашата мина, в която намерихме страшно много желязо. Тук пак в това има... такова, в печката има... Малко. Такова... Кол! В печката има кол. Аз нещо скина ми се бъгнал и сега го нямам. Алкио си го има. И виж колко е готино. Значи без бронята е много по-хубав. Тя му закрива външността. Свали си бронята, хората да те видят гол. Да, гол да ме видят. Вижте. Сала бутушите. Панталона. Айде. Вижте колко е готин. Направо. Не си на много е готин. И аз искам като неговия. Ма няма. Има един същия като моя, ама има едно личан крипър на градите. Искаш ли? Мога да ти го покажа. Ще ви да. Аз искам същия като твоя, ма червен. Имаше някъде същия като червен, ама... Нали... Да. Сега. Не, айде зелен тогава отгорица. Добре. Съдби на кръстопът. От това. Съдби на кръстопът. Тия някакви съдби на кръстопът, ако си пишат. Това админа. Ето го топича админа. Който май ще ме направи ютубър сега. Ще пич. Що е супер, как виждате, как пишем. Еми така е, тук ни е... Факинг лак, не ми лаги толкова. Значи е така. О, фермата ни просна, бе, я гледаш. Чакай, Георги, ело. Ело, бе. Да, какво? Къде? Що? Как? Не. Така. Виждам те. Запалка. И аз имам. Не ще да паля това. Да, тук съм направил, за да не се пали това реса. Така, тук е това ни е мината. Чайте, ще влезем по-навътре. По-навътре влизаме. И така. Гледайте, тук е така. Влизаме още по-надолу. Да, тук. О, чакай бе, тук е мината. Тук няма нищо. Така. Сървъра много ме кефи, само на админа ще кажа да сложи... Всъщност аз не знам, май има. Такова за... Като сложиш табелка да си такова, ама на мен май ми се е бъгнало нещо. Ето, значи, админе, пиша... Привет, така. Пиша си името отдолу. Не, чакай. Така, пиша си името... Що ми струши табелката, бе? Чакай. Нищо ще сложа много, така. Искам да напиша да си заключиме, да не ни бъркат участи. Така, направете. И... Ето виж, админа нищо не става тук, пак... Я пробвай да отвориш ето съндък. Ето виж тук. Ето той може да си го отваря, на мен ми трябва на такива, нали. И не знам как се слагат, да аз не знам как процедира тук, може да има, защото... Една тук, едно момиче да ти играе, каза, че има. И се заключва, но не знам как. Та няма значение, това е тук е не е точно ревю на сървъра. Мисля, че някой клип ще направи ревю. И... Така, още какво да кажем. Тук сега ще... Всъщност ще почне и поредица да снимаме тук, защото това ще е много яко. Утре пак ли ще снимаме? Да, може и сега, втори. Значи това ще е първи епизод тук. Къщата, строеж на къщата. Тук също ще си направим в тук една много готина къща, която сега да видите във втори епизод. Аз ще ме търся кровата.
Всичко се връща рано или късно, колкото по-късно, толкова по-мръсно е малко по-мярче гнусно. Яш. Някой си е направил къща от пръст. Нещо много ми забива тук, не знам що. Не съм си стрел префеча, нищо няма значение, идеално смисъл. Изобщо не лаги сървъра, мен много съм доволен от този сървър, в смисъл, даже ми кефи. До сега единствено играх само в моя сървър, ама... Ай ще играм и в това, че... Че е готин. Да, ми готина, да, гледа колко неща имам, вече събрахме тук разликите. Еди си платите ютилноити. Аз не знам ютубър какво прави. Всеки сървър е различно, ще видя, бе, каквото и да е, нищо, не така. Си го имам за кеф. И мисля това да е всичко от мен, защото... Мисля, да включвам вече. Как бе? По 5 минути я снимаш. Сега ще ти кажа колко време снимам. Снимам, да. Как позна, бе? Ти си някакъв ясновидец. Точно от 5 минути снимам. Айде 6, ама... Как позна? Ела, бе. Ела, търси му овци. Какво са ни овци? Искаш ли креват? Да, нункс. Така, така. Значи... Аз ще такоме тука. Да, мисля, че това да е клип. О, тук ме някакъв тунел. Тук се... Такова... Някой се заключил полето. Да, то клип ще е 5 минутки. Следващия клип може да е направо ревю на сървъра и... Не бе, как 5 минути? Не бе, после може да снимам още един къде как... Не бе, няма 5 минути на клипа. Алкю ще се разплаче след малко, защото ще снимаме клипа. Айде, бе. Не бе, не кога си. По-дълго. Трябва. Всеки клип ти е такъв. Няма, само това. Това е като такова. Не бе, ела. Малко и показваме как работиме, какво правиме. Добре, сега ще покажа нещо интересно. Как се чупи као. Да, много интересно. Направо. Аз ще купа такова, тия зелените камъни. Добре, мога да започна къщата. Ама не, той много дълго се качва. До 10 минути идеално. Ай. Значи, това беше всичко от нас. Как бе? Спри! Не! New Warp предложение, така. И така, вижте тук, ето гледайте как подскачвам като заек. И мисля, че това беше всичко от нас. Колкото IQ да не иска, сега следващия епизод ще го снимаме, айде 10 минути по нещо, той иска. 25 по. Добре, 25. И така, чакайте си сваля бронята, че тук... Айде ще завършим като съм гол. И по-малко минути. И... Това беше всичко от нас. Опа, чакайте, тук сега малко така си го правя. Тук беше всичко от нас. Довиждане, зелеви сърми и... Лали бе качушки. Нищо. Така, довиждане, зелеви сърми с... Китайски зелеви сърми. Китайски зелеви срами, китайска ракия с състав от китайски потен чорап. Мръсния чорап. Китайец да се е топил мръсния чорап по китайската ракия. Аз имам такова бирени фастъци. Нещо направих. И това беше всичко от нас. Направиха на мен. Благодарим ви за гледането. Благодаря на админа, предварително. Хубаво при мен и го покажеме. И сега си малко ще го покажем. И това беше нас. Не бе! Казах, чао.